Преди 1345 години един човек променил картата на Европа. Името му е Аспарух. И ако той не беше преминал една река, България днес нямаше да съществува. Аспарух бил син на хан Кубрат, владетелят на държавата Старата Велика България. Кубрат имал 5 сина. Преди да умре, той им завещал: не се отделяйте един от друг, защото иначе ще робувате на друг народ. Но синовете не послушали бащиния си завет. След смъртта му, всеки тръгнал по своя път. Първият, Батбаян, останал в земята на бащите си. Вторият, Котрак, преминал река Дон. Четвъртият стигнал чак до Панония, която днес е Унгария. Петият до Равена в Италия. А третият от тях? Третият бил Аспарух. Той преминал 2 реки, Днепър и Днестър, и спрял на едно специално място, наречено Онгъла. Защо точно там? Защото според летописеца Теофан, мястото било защитено и мъчно превземаемо от всяка страна. Идеално за основа на нова държава. Но Византия, могъщата империя на юг, не искала нов съсед. Императорът Константин IV се обезпокоил силно от появата на тези нови хора и организирал срещу тях огромен поход. През 680 година Византия събрала огромна войска, между 50 и 60 хиляди войни, от тях 10 хиляди само конница, и отплавали с кораби към Онгъла. Българите се затворили в укреплението си и се приготвили за дълга отбрана. Чакали. Няколко дни. И тогава се случило нещо неочаквано. Византийският император се разболял. Решил да се оттегли в Месемврия, днешния Несебър, за да се лекува. Когато ромейските войници разбрали, че техният император е заминал, веста сломила бойния им дух. Започнали да отстъпват панически, в безпорядък. Аспарух видял своя шанс. Българската конница излязла от укреплението и връхлетяла върху отстъпващите ромеи. Византийската армия била пометена. Оцелелите едва успели да достигнат корабите. Но българите не спрели до тук. Преследвали бягащия враг. Преминали Дунав, навлезли в Добруджа и стигнали чак до Одесус, онова, което днес наричаме Варна. Но Аспарух не разчитал само на меча. Той сключил съюз с славянските племена, които живеели по тези земи. Сделката била ясна. Славянските князе признават върховната власт на Аспарух, но запазват своето самоуправление и своите князе. Заедно ще се защитават от Византия. Племето Север пазило старопланинските проходи. Древните българи отбранявали североизточните земи. А Византия била принудена да подпише мирен договор и да плаща данък. Според летописеца Теофан Изповедник, за срам на ромеите. Това се случило през 681 година. Това е годината, която всеки българин помни. Защото това е началото на нашата държава. Аспарух избрал и столица – Плиска. По онова време тя не приличала на дворец. Била военен лагер с дървени укрепления. Каменните монументални градежи дошли едва в началото на 9 век. Над 100 години по-късно. България. Едно име, което не се е променяло до днес. Името България, онова, което Аспарух и неговите ханове ни оставиха, е останало непроменено повече от 13 века. Ние сме една от най-старите средновековни държави в Европа и единствената, която е запазила своето име непроменено до днес. Един човек. Една битка при Онгъла. Един съюз с славяните. Това е историята на това как се роди България.